Oh, what was it like? How's the color of the legs? It's good. Лучше Бориса. Всички трябва да се вместят с 10 минути. Всички говорят. Не, не, само един посланничко. Сценарий ми е 10 минути. Сценарий обаче трябваше да започне 20 минути. Да, и аз съм 20 минути. И за мен 10 минути. Благодаря на всички, които са тук сред нас. Благодаря на тези, които все още пристигат. Благодаря най-вече на всички посолства, които са в София и които днес ни дадоха възможността, макар и за един ден, колективно, да видим онова богатство, което представлява арабския свят и неговата кухня. Вчера етаж ще мина през всяка една държава, за да ви разкажа за нейната култура, нейната храна. И ще започнем с Ирак. Стигнем до Ирак и там ще разкажем. Здрасти! Знаете, колеги, къде отиваме с столците. Заповядайте всички и се наслаждавайте на вкусът на арабския свят. Ирак е една от държавите с най-дълга история в света. Традиционните иракски християни със също толкова стара история и са много разнообразни, богати, изключително вкусни и абсолютно неизгодими. Много правилни рецепти в съседство за месопотамски происход. Свидетелство за предпочитане на своя система е само в Ирак. Thank you.
А сега е лад да стана милиарда. Михалавия. Това е озор, да се съчетни. Thank you.